Здравейте и добре дошли в предаването, което разказва лични истории от първо лице извън играта. Много интересна среща съм ви подготвила днес. Вижте с кого е тя. С него може да се разговаря за всичко. Харизматичен, безкрайно ерудиран. Твърди, че историята, на която се е посветил, не е наука, а размишление. В седмицата на вярата, надеждата и любовта. В месеца на бележити за България исторически събития. На вашето внимание, професор Андрей Пантев. Здравейте, професор Пантев. За мен е голяма чест, че сте в студиото на Извън играта. Да ви кажа да си запалите лулата, но няма как някак си. Ще мине и без нея, макар че казвам, че тази лула ми дава по-голямо чувство за сигурност, отколкото цялото НАТО. Колко най-дълго сте издържал без да пушите лулата? О, едва ли. Само докато спя. Даже нощем правя едни такива движения машинални, но има хора, които смятат, че носа лула от суетната тръпка да направят впечатление. Еми човек, като не може да покаже друго, може да покаже и лула, но при мен това отдавна е навик. Аз, втора природа по-точно, аз нямам вили, апартаменти и коли, но имам към стотина лули. От тютюна за лула, така. Така, не съм видял някой да ми каже не пуши, защото е неприятно. А и защото като свикнеш с нещо, това е като ризата. По някой път избираш лула според настроение, според сезона, според случая, според каприз, според идеята да смениш нещо. И така се заживя от 79-та година. Няма велик човек, който да не е вдъхновен от две неща – жена и алкохол. Обикновено пушенето е третия порок, но то е поредък. Да кажем, лулата на Наполеон, пурата на Уинстън Чърчил, Сталиновата лула, той си е трошил. Обикновени цигари, Херцеговина Флор, ги си е правил по такъв начин тютюн, което за мен не е много стилно, защото има голяма разлика в тютюните. Понеже сме в седмицата на вярата, надеждата и любовта. Да. Историческите събития през септември ги оставям на по-заден план. Вярата, надеждата и любовта. Да почнем с последното. Искате ли? Любовта е най-висшата добродетел. Любовта е най-силната емоционална тръпка. Нещастни са онези, които са живели без любов. И затова ние виждаме самоубийци в Холивуд и щастливи хора в затвора, само защото са видяли детето или жената или сестрата, които обича. Има една кратка повест на Солженицин, с нея той така доби популярност в Русия и по света. Казва се Един ден на Иван Денисович, където описва живота на един зек, значи заключенен, нали? Който получава колет, избегва някакво наказание, сприятелява се с един друг зек, капитан от морския флот и така целият му ден минал щастливо. Щастието е състояние, по което не можеш да индикираш и опредметиш. То е едно специално душевно състояние, при което ние сме щастливи, че обичаме. Фактически да обичаш е по-силно усещане, отколкото да бъдеш обичан. Тези очи, според мен, са родени... Тези очи са магьоснически. Какво да правя? Това е смисъла. Даже често пъти много мъже и аз включително са правили неща значими за тях повече, но в името на това да направиш впечатление на жената, която обичаш. Колко години сте вече с нея? Повече от 30, нали така? 32. Ще се ожените ли някога? Непрекъснато искам. Хората не искат, аз какво да направя. Насилствени бракове няма. Но това, което получавам от нея, от целият този диапазон от нежност, любов, грижи най-вече в моето състояние,
не ми липсва толкова един формален подпис на хартия. Истинска любов. Да. Истинска любов. Въпреки, че имаме предишни бракове, които са в цивилизовано състояние, всичките етапи, драми, епизоди, жалони, ако щете, на моя живот са свързани с нея. Властно привличане, което не е само плътско. Да разговаряш за роман, за филм, за случка, за събитие, за хора. И да изпитваш дълбокото удовлетворение, че имаш партньор, който не винаги мисли като теб. Да излезеш на скромния ни малък балкон и да гледаш звездите и да говориш за смисъл и неговия смисъл, това е близостта. Тя няма само чаршафени измерения. Тя има най-вече чувство за близост. Един Наполеон, който владее целия свят, научава, че Жозефин, която и без друга е женена жена с две деца. Нещо кръшка. И един историк английски пише: наведен над картата на Ломбардия, това е кампанията в Италия. И като той се мъчеше да потисне брутална, битова агресия. Ревността също е индикация за чувство. Макар че веднъж стигнали се до съмнение в изневяра, много мъже, като ревнуват, те не разбират, че по този начин подтикват, така да се каже, евентуалната по-нататъчна близост с някой друг. Вярата и надеждата. И тук може би е мястото да кажем за децата. Вашата дъщеря Елена е в Брюксел, нали така? Да, днес се чухме с нея. Онзи ден беше тук. Беше разтревожена мои дребни здравословни проблеми. Тя е като мен, не е амбициозна. Тя самата казва, аз съм мишка. Тя е чиновничка, но вече 13 години. И няма така тази напористост, която обикновено младите хора тръгват в Брюксел, за да бъдат забелязани, да бъдат повишени, да бъдат промотирани в служебен път. Това е характер. Да, малко е сведлива, което показва, че има и характер, но е порядъчен човек, който за мен е в моята скала на стойности. Това е най-важното. Всеки човек смята, че не е достатъчно реализиран живота си. Вече трети път споменавам Наполеон, ми той смятал, че се е провалил, че е живял безсмислено. Всички хора имат малко. Но тогава, когато си оставил нещо, независимо дали е чешмичка, дръвче, поколение, книга, все пак изпитваш една така тиха и ведра утеха, че все пак няма да бъдеш скоро забравен. Как мислите, какво ще напише един ден историята за времето, в което живеем в момента? Като мерзко време, като време на имитациите, като липса на личности. Дори и злодеите са личности. И затова днес ние забелязваме, че има хора, които в глада си да се втурнат към герои, измислят изкуствени, измислят такива, каквито ги няма. Има една песен, само че не знам кой е композитора, но песента е пее Камелия Тодорова. Когато те търсим, те виждаме, дори да те няма любов. Това е и с обществените нагласи, и втурването към един или друг политически деец, идея, партия, ситуация, ненавист или любов. Често пъти те са доста условно мотивирани, но хората, които изпитват потребност да вярват в нещо, така между другото се е родило и християнството. Прекалено много касти в Израел, прекалено много насилие, прекалено много богатство, чуждо владичество римско. И изведнъж се появява един екстрасенс,
който се е правил, че е бил неграмотен. Той е бил много грамотен, след като е спорял с мъдреците и казва: обичам ви, дайте си ризата, дайте си обувките, ако имате други. Това е едно един бизнесмен да, днес да тръгне и да раздава чекове за хиляди, а защо не и стотици. В едно от последните ви интервюта, едно изречение, ще се опитам точно да го цитирам, затова ще го прочета. Много ми се забива в главата, ама е много песимистично, бе, професор Пантев. Защо така? Тревожното е как един народ, чиято идентичност е създадена и потвърдена още през средновековието, днес има угнетението на малограмотност, на безразличие, на тарикатлък и комерциално предпочитание. Не е ли така? Вие наистина ли го мислите това? Мисля го. За мен песимизма е част от човешката природа. Как можеш да бъдеш оптимист при положение, че знаеш, че ние всички ще умрем? Често пъти в мъки, често пъти в самота. Но тук не можем вечно да, както повечето историци, колко сме велики, как сме изобретили компютъра, как сме дали писменост на света, как сме преследвали паникьосаните си врагове, особено съседите по бойните полета на Тракия, Добруджа и прочее. А в същото време ние имаме една, аз се наричам хоризонтална битова омраза, която е необяснима. От трамвая до медийните спорове има една ненавист. Другите народи, особено сърбите, те се избиват помежду си. Но иначе много топло се отнасят един към друг в своето ежедневие. Даже имаше един филм «Гора расте зелени бор», където четнически сиреч про-фашистски. И те не са точно фашисти, не? Кралски от съпротивата и партизаните се сражават и изведнъж почват да пеят една съща песен: «Озора расте зелени бор, а тебе те нема, а тебе те нема», и изведнъж спират да се бият. Нали, това е, което ни липсва, и това, което патриархалните ни прадеди са го проявявали. Ратай, чорбаджи, банкери, работници. Имала се пак една толерантност, която не разбирам защо. При нас тази материална мания дойде с идеята, че след като отхвърлихме предишната система и най-вече икономика, всичко, което завършва с печелене на пари, е триумф на пазарната икономика и триумф на добродетелите. Никой не пита този как има хотел, а другия със същия ум, статут от миналото поведение и принос към това общество, се гъчка в 70 квадратен апартамент. Това заражда се една психология, която още Ботев пише: богат е, па го не пита. Но тук, според мен, това е въведено като максима в чудовищни размери. Както и някой, който живел, представят по екраните, еди, кой си живел в Америка? Абе, малко ли глупци съм видял в Америка? Това, вие сте живял там? 3-4 години? Да, скалувал съм, не съм бил в посолството. Както много съвременни антикомунисти се хвалят с техните езикови познания, само защото са били с бащите си, които те са служили на този режим, който сега днес те тъй яростно отхвърлят и отричат. Ако свалим портретите, няма да променим историята. Да. Това е един епизод, който го знаят всички начетени политолози. Хрущов и Булганин отиват в Делхи, приети от Неру. И там огромна резиденцията, огромни портрети на бившите вице-крале и губернатори на Индия. И Хрущов с дебелашкия си нрав казва: как може да търпите това тук, бе? И тогава Неру произнася великата фраза: ти не можеш да промениш историята с подмена на портрети. Септември месец е много така наситен от към
исторически събития, важни за България. 6 септември, Съединението, 9 септември, не знам преврат ли го наричате вие как, 22 септември, Деня на независимостта, ако сложим и рождения ден на Теодор Живков на 7 септември, има ли нещо? Защо точно пък през септември? Повече или по-малко, аз не индикирам събитията като дати. Понекой път съм казвал, че фактите ми пречат да мисля. Аз с факти мога да ви докажа, че между двете войни, Съветския съюз и нацистска Германия, са перфектни страни по стандарт, по липса, по лекари, по прираст на населението, по демографско набъбване и прочее. Но усещането, че си зависим от някой, който е много по-малко от теб, е много тягостно. Както пише в спомените си Константин Величков в Тъмницата, той пише, турците вече нищо не ни правиха. Но ние не можехме такива прости хора да ни управляват. Днес звучи доста съвременно. Има една фраза на Линкълн, нито един човек не е достатъчно добър, за да управлява другия. Но защо са ни били необходими цели 30 години окончателно да скъсаме с Османската империя и да получим тази независимост окончателно? Да, понеже предстои след няколко дни да ни всички балкански страни преживяват този етап на развитие. Нито на тях им даваше независимост на час по лъжичка. За да бъдат те зависими. Нищо, че турците са прогонени като военно и административно присъствие. Така. И затова, вижте сега, едно събитие не влезе ли в литературата, то няма значимост. Затова няма оратории, поеми, пиеси, романи за независимостта, защото тя е един акт, който всички са очаквали. Слава Богу, както и с другите балкански страни, става безкръвно, защото Турция вече е разбрала. Това беше просто да се спаси малко гордостта на султана, че му откъсват последните европейски провинции. Но няма така сблъсъци, няма конфликти, няма, всичко става по дипломатически път, което, разбира се, в никакъв случай не означава, че това събитие не е значимо. То е много значимо. Както съм казвал, най-сетне свалихме духовните фесове от нашите глави. Вече нашите посланици не се наричат агенти, а посланици. Вече можехме директно да сключваме търговски спогодби с останалите страни. Вече нашия представител не се приема по приемите с управителите на Сирия, на Ливан, на Крит. И това все пак, нали ви казвам, емоцията е голяма работа. То не е само колко чугуна от глава на население и произвеждаш, а и това, че се чувстваш напълно еманципиран. Съвсем друг е въпросът, че повечето решения, които сме направили глупави, понякога дори престъпни, има такъв израз от Иван Евстратиев Гешов, не е от Димитър Благоев, престъпното безумие. Друг е въпросът, че повечето случаи, когато сме направили пагубни за нас решения, 13-та година, 15-та година, 41-та година, са били взети самостоятелно. Така че независимостта е предпоставка, но не е гаранция, че управляваш, постъпваш и комуникираш с останалия свят с мъдрост. Има ли факти интересни около този ден през 1908 година, които не знаем, не са широко известни? Едва ли. Е, верно, винаги ще има при едно събитие някакво фактологическо допринасане. Да. Принос, както се казва на академичния жаргон. Но общо взето това е станало. България се възползва от източната криза, когато Австро-Унгария анексира Босна и Херцеговина вече като своя територия, а не само подмандатна. И тогава даже ние първи започваме, това е, така да се каже, съобразено, хроникирано, аранжирано с тази последната балканска криза, както се казва. И има ли съдързостта?
Вече сме имали 100 000 щика в нашата армия, което все пак има голямо значение. И така става, че всички от началото, всички велики сили от началото, като нарешиш един договор, те са длъжни да възразят. Както беше и при съединението. Но после, пред суровите реалности, които стоят след това, българската армия вече будеше респект след Сливница, Горголят и Брезник и Виден. Така че всички знаеха вече, че с българите така не може. Има едно голямо чудо в нашата история, че българите бяха най-непознати, най-пренебрегнати. Към тях имаше най-голямо снисхождение. Възраженията да нямаме държава, че тия не могат да си намерят стрелочник за източната железница, която ще минава от Истанбул до Виена и после Париж. Оказа се обаче, тук е патриотизма. Оказа, че България има достатъчно кадри, така да кажем, тази канцеларска бюрократична дума, че може да назначава дипломати, може да има пощенска система, може да има училищна система, може да контролира своите финанси. И още веднага след освобождението Петко Каравелов налага такава поземлена реформа, благодарение на която България намира пари за 7-дневната война с Сърбия и да плати само с 700 жертви почти двойното уголемяване на своята държавна територия. Кое събитие от българската история беше ключа към това вашето сърце да избере за свой път, за своя съдба тази наука? Какво е историята? Историята са размишления. Размишленията. Прочетох един израз, който е популярен след историците, от античния автор Тацит, който казва, историята се пише без гняв и пристрастие. Е добре да го приеме, че България ти отечество, а отечеството значи мама. Как можеш да пишеш за майка си без гняв и пристрастие? И затова реших да запиша история, за да изуча историята на другите народи, не само на съседите. Защото познавайки другите, така по-добре разбираме себе си. Това е като езика. Това е български, става по-добър, ако знаеш чужди езици. И това е верижната зависимост между познанието за себе си и познанието за света. Родителите ви са били учители. И двамата, нали? Двамата, да. Майка ми беше много горда. Само, че по време на събитията, тогава беше още между живите, ми пишеше: абе, хората те питат кой ще се печели на изборите, а ти им говори за Френската революция. Ми това е опита. Тя много се радваше, когато станах студент, стана учителка в циганската махала във Видин, за да може да ми праща пари. По това време много антикомунисти, вече казах това, бяха деца на наши другари. Не искам да упреквам никого, но често пъти на човек малко му идва ножко. Сега вие бяхте депутат от гражданската квота на социалистическата партия. Обаче казвате така, бях депутат, но не успях да стана политик. Никога не съм бил политик, ако по това се разбира забогатяване. Като дойде журналистка, ще ти казвам, елате да видите на моите 70 квадрата как живее тримандатният депутат. Аз станах депутат на 61 година. Но имаше един много забавен епизод, който ми разказваха в една кръчма култова във Видин. Кръчмата на Веско. Каже тук, един чете и вик, тук тия си избиха депутатите. Нашия Андрейчо една дума не му дава да каже, на който един другия вика, тихо бе, тихо, слава Богу, хората не знаят, че е депутат. Вие тогава имахте славата на човека балансьор в парламента, човека на равновесието. Някак си с харизмата си успявахте да туширате нещата от противоположните страни. Интересна е истината, когато гласувах там против НАТО, разбира се. Аз нямам причини да си обясня
защо съществува НАТО. Но не получих нито един укор. Против бомбардировките, против войната в Ирак, никой не ме е укорил. Може да съм ги ядосал или досъдил по някакъв начин. Но никога не съм видял снисхождение очи в очи. Може зад гърба ми всичко да се говори. Радвах се на една уважителна рецепция към мен, вероятно и от годините. Но няма сега такива хора като не. Вас. А, сега не знам. Предполагам, че няма. Сега е царството на една униформеност, която именно прави нашия личностен свят политически смисъл, а до известна степен и културен, толкова сива, толкова вяла, толкова незабележима. На къде отива България? На къде отива? Отива, никой няма да загине. Тук, като казвам, България ще загине. Никой няма да загине той чуждия човек или да страда за това, че няма българи. Трябва да страдаме ние за нашите внуци. Някои от които са прекрасни. Аз имам две внучки прекрасни, некръвни, но моята теория, нали знаете, любовта не се ражда само от кръвна близост. Не знам какво ще бъде по-нататък, но не виждам причини за веселба и за упование. Най-хубавото още предстои, го приемам с скептична усмивка. Последния виц тогава. Знам, че обичате да разказвате вицове, че поне истински, малко от тук да ни стане весело. Истинският вице трябва да е мръсен, а аз ще разкажа анекдот. Добре. Анекдота няма мръсно. Да. Пустинен остров. Така. Една единствена палма и една дама изискана, знойна, облечена в своята невинност, сиреч в евино одеяние. Един корабокрушенец с пръсти, с последни усилия се докопва до брега и казва хляб, на което хубавицата сласно и тръпно пак се обръща и казва: аз нямам хляб, но имам нещо, което се харесва на всички мъже. И он е още по-хищно. Нима имате уиски. Професор, откакто ви познавам, носите този пръстен на дясната си ръка. Той винаги прави впечатление, много ефектен. Каква му е историята? Историята му е от... Това е кавказски някакъв. Едни бутонели, които ги загубих на Световния конгрес на историците. И един прекрасен златар ми направи пръстен, защото ми беше много скъп подарък от моя научен... Значи не съм го купил. Моя научен ръководител, професор Кумка Шарова, на която дължа много. Тя вече е в по-добрия свят. Благодаря ви за това, че... Ако някой трябва да благодари, това съм аз. Дойдохте в Извън играта. За финал мога да пожелая вашият баланс и вашата мъдрост на хората, които... Когато те хвалят с мъдрост, има нещо тревожно. Не повярвайте ми, няма нищо тревожно и не искам да кажа нищо за възрастта. Изглеждате прекрасно на вашето 81, да, нали? Почти две. Жив и здрав да сте. Жив и здрав да сте, в много любов да продължавате да живеете. Трогнат от вашето внимание. Благодаря. Това беше всичко в Извън играта за тази събота. А сега ви оставям в компанията на Драго Драганов и предаването БНТ на 60. От мен довиждане, ще се видим след 7 дни.